Здравейте, хора! Днес ще направим поредното ревю и разопаковане. То ще бъде на тези бюджетни слушалки, които са по-новият вариант на старите, които видяхме, а именно i12TWS. Кейсчето бяха така добре да ми предоставят един чифт слушалки, за да им направя ревю и разопаковане. Линк за самите слушалки може да намерите долу в описанието, а сега предлагам да се пренесем към разопаковането и ревюто на слушалките, защото нямам никакво търпение. Здравейте! Днес сме се събрали да направим разопаковане на още едни бюджетни бежични слушалки. Този път обаче са предоставени от кейсчето, за което съм им супер благодарен. Слушалките, на които ще правим анбоксинг днес, са i12TWS или иначе казано по-големият брат на i7TWS, които разгледахме в миналото видео за бежични бюджетни слушалки. Тези слушалки са наистина външно като AirPods, реално изглеждат по този начин и са горе-долу един и същ размер от това, което видях от другите клипчета. Та днес ще ги сравним и ще ви покажа, че реално може да си купите бюджетни слушалки, които да наподобяват AirPods, ако не и да са по-добре от AirPods, защото имат някои функции, които дори самите AirPods нямат. Предлагам направо да се пренесем към разопаковането им, защото нямам никакво търпение да ги разгледам, както може би вече знаете. Подготвил съм си ножче, с което ще ги резнем, защото имат опаковка и фолио, и нека сега да го направим. Та-да! Вече нямат фолио. Можем да махнем и тази част от фолиото. И вече е време да ги отворим и да видим как изглеждат и какво ни презентират от кутията. Та-да! Както виждате, имат някакво предпазно като фолио, което е синичко. Нека ги извадим. И нека видим ли има нещо друго. Би трябвало да има кабел за зареждане. Да, ето го. Може да видите, че кабела е Lightning, като на оригиналните AirPod-ове. Вътре имаме и книжчица, която ни казва най-вероятно какви функции имат. После ще ви разкажа надълго и на широко какви функции имат. А, ето тук ме подсетиха, мога да ви покажа, че имат различни цветове. Имат много яки ментови цветове, които са ето такива подобни. На Facebook страницата на кейсчето също имат всичките им разцветки, тъй че може да си поръчате която разцветка искате. Има ги чисто черни, но аз предпочетох да взема бели, за да ги сравня с истинските AirPods и да видим дали имат реално някаква разлика във външния дизайн. Та, можем да махнем ето това. Предпазното фолио, както знаете, любимата ми част. Приличат много на AirPods. Единствено пластмасата изглежда малко по некачествено слепена, ако мога така да кажа. Но иначе на усещане като пипане и тежест са горе-долу еднакви. Нещо, което забелязвам, е, че копчето отзад изпъква сравнително много, което е различно при истинските AirPods, защото истинските AirPods е буквално на нивото на кейса, а не изпъква и не е толкова нагоре. Като ги отворим, виждаме първата разлика, която е, че тук няма индикатор за дали са заредени, колко батерия имат и така нататък, която е LED лампичката на оригиналните. Нека да ги извадим. Ето ги. Може да ги видите. Както може да видите, ето това са истинските AirPods. Нещо, което ги издава, е единствено тази точка, която е сензора, дали са ви в ушите и да спрат музиката и така нататък. Като при тези, при i12TWS, този сензор липсва. Тези имат функции, за които после ще говорим, които оригиналните AirPods дори нямат. Отдясно държа истинските AirPods, отляво държа i12TWS слушалките и може да видите, че изглеждат толкова близки. Тя се включи. Започна да мига. О, окей, добре, после ще ги свържем към телефона. Това е видната разлика, която мога да ви покажа. Другата разлика е, че i12TWS нямат ето тази LED лампичка, която е тук вътре за индикация на колко батерия има. Единствените две разлики, които външно забелязвам, са това. А да, и копчето отзад, ето вижте тук при истинските AirPods как изглежда, а тук е малко по-нагоре, докато тук е по-гладко. И нека преминаваме към самото ревю на слушалките. Нека започнем с дизайна.
На пръв поглед слушалките много се доближават до AirPods. Когато се вгледаме отблизо, можем обаче да забележим малките разлики, като например бутона отзад и липсващата лампичка на кейса, която отчита батерията. За да свържем слушалките е нужно да сме включили Bluetooth-а на телефона. След това трябва само да ги извадим от кейса им, докато сме близо до телефона и те ще се покажат като AirPods. Сега само трябва да кликнем Connect и те вече са свързани. Понякога това свързване обаче не работи. В такъв случай трябва да задържим пръст върху всяка слушалка за 6 секунди, докато не чуем Power On. Нещо, което много ме изненада при тези слушалки е, че те имат функции при почукване подобно на AirPods. Тук даже има някои функции, които липсват при AirPods, като например намаляването и увеличаването на звука чрез почукване. Функция 1. При едно почукване, на която и да е от двете слушалки, музиката спира или се пуска. Функция 2. При двойно почукване на лявата слушалка, звукът се увеличава, а при двойно почукване на дясната слушалка, звукът се намалява. Функция 3. При тройно почукване на лявата слушалка, отивате на следващата песен. При тройно почукване на дясната слушалка пък, песента, която в момента слушате, започва от начало. Качеството на звука им е доста окей. За много от хората това качество ще е достатъчно. Всичко се чува чисто и ясно. Няма кой знае какъв бас, но има добър баланс на звука между шумни и тихи тонове. Нека поговорим за батерията на i12TWS. Тя издържа около 3 часа при непрекъснато ползване и се зарежда на 100% за около 2 часа. Надявам се ревюто на i12TWS слушалките да ви харесат. Отново споменавам, че те са супер бюджетна версия на AirPods и даже имат една идея повече функции, когато ги натиснете и ги почукнете. Тъй, че им давам голям thumbs up и плюс и ги препоръчвам. В сравнение с i7TWS, които направихме ревю преди, тези са доста по-подобрена версия на тях, защото са точно размера на AirPods, т.е. пасват много по-добре в ушите ви. Също така визуално, с изключение на някакви малки разлики, изглеждат точно като AirPods, тъй че според мен си заслужава да ги пробвате. Отново искам да благодаря на Кейсчето за това, че се съгласиха да направим колаборация и направиха това видео възможно, като ми изпратиха слушалките. Линк за тяхната Facebook страница и техният магазин може да намерите долу в описанието. Това беше от днешното видео, надявам се да съм ви дал полезна информация за тези бюджетни бежични слушалки. И до скоро! Peace out!